Ново голямо огнище на птичи грип във Велико Търновско, във ферма с близо 40 000 птици е открита смъртоносната зараза. Има ли непосредствена опасност за хората и други стопанства? Извънредно заседание на комисията приключи преди минути. Включваме Мартин Георгиев, който ще ни даде повече подробности. Марти, здравей! Кога беше констатирано това нещо? Във вторник. Не ме чуваш? Е така. Да. Марти, чуваш ли ме? Моля, колеги, да пренаберете Мартин Георгиев, защото да, излезе тази информация. Извънредно заседание на комисията, която отговаря и е пряко част от Агенцията по безопасност на храните. Със сигурност ще видим сега какви са решенията, които са взети на тази извънредна комисия. Били сме в подобни ситуации и в предишни години, така че очакваме от Мартин Георгиев всеки момент да ни разкаже повече детайли. Чуваш ни вече, Марти, радвам се за което. Та разкажи ни какво се взе като решение на тази комисия, от какво са притеснени хората, има ли опасност за други стопанства, всичко това, за което ти самия ни алармира, за да се захванем днес с темата. Здравей! Здравей, с тези въпроси към доктор Станимир Спасов, директор на областната дирекция по безопасност на храните в Велико Търново. Последната комисия не заседава по трите общини, които е охванала тази зараза на птичи грип. Какво става? Какво правите? Първо, кога получихте сигнала и какви са действията към днешна дата? Информация за повишена смъртност в ферма в село Върбица, при пекински патици, получихме във вторник. Веднага са вземати мерки, всичко, което е налично като животни, като хора, като техника там е възбранено. Изпратени са проби. Потвърждение на резултата получихме в сряда, че наистина се касае за инфлуенца по птиците. Предприети са мерки. Вчера беше проведена областна епизоотична комисия. Определени са зоните 3-километрова зона и 10-километрова, в която ние трябва да извършим и извършваме вече тези мероприятия. В тази 10-километрова зона попадат населени места от трите общини, които казахте. Горна Оряховица, Лясковец и Стражица. Да обясним защо ние с вас не може да сме там, тъй като, драгия зрител, сигурно иска да види как изглежда тази ферма и тези 37 000 патици. Не, не може да отидем ние там поради опасността от разпространение на причинителя. Достъпа до там е определен за определени хора, за които аз съм пуснал заповед, кои наши експерти и специалисти могат да влизат в така нареченото огнище, какви мероприятия трябва да се проведат там. Хубавото, ако можем да кажем доброто, че птиците са сравнително малко и ще бъдат унищожени на място, което означава, че всички мероприятия ще се извършат до ликвидирането на огнището на територията само на фермата. Колко време ви е необходимо, за да приключи всичко там? Предполагам около седмица. Това не е като историята с онези... Това не означава, че ще приключим процеса. А карантината, която поставяте колко? Карантината, след това има дезинфекция, контрол на дезинфекцията, сантинелни животни, които установяваме за наличие на вируса чрез тях, така наречената биопроба, и чак тогава можем да кажем, че сме решили проблема. Каква е разликата с онези близо 400 000 кокошки, които вие унищожихте пак в Велико Търновско, и с тези с пекинската патица? Мащаба е 10 пъти по-малък. Това означава, че ако там се налагаше закопаване, дезинфекциране с кокошките, тук с инсинератор? Тук с инсинератор ще ги унищожим, което дава тази възможност всичко да се случи на територията на фермата, без да допуснем излизане на заболяла птица или възможност за заболяла, или материал от фермата извън границите на фермата. Доктор Станимир Спасов с подробна информация за инфлуенца или птичия грип, както му казваме, по 37 000 пекински патици, които следва да бъдат унищожени. Марти, продължаваме да следим благодарение на теб всичко това, което ще се случи. Мартин Георгиев с информация за това ново голямо огнище на птичия грип в Велико Търновско. Сега, Анастасия